страна. Да, добре. Група Штрак. Едно месоядно животно. Добре. Група Питка. Кой е последният филм, който гледахте? Пепеляшка. Аха, добре. Добре. Това ми харесва. Така. Кой е? Значи имаме експерт, преводач, имаме един експерт, който е от Бангладеш и е тук, който преводач ще ни превежда. Този експерт е дошъл тук при нас в България, за да ни разкаже как в Бангладеш се справят с вампирите, използвайки крокодили. Ясно, най-вероятно, но да видим. Има някаква странна такава... И готови? Начало! Добър вечер, уважаеми гости на конференцията за вампиросправяне. Само да ви кажа, че много съм се справил, хиляди зъби има нанизани на моето тяло, на врата ми. И слушайте ми, какво ви казвам. Единственото нещо, което имаме в Бангладеш, което има по-големи зъби от това на вампира, това са крокодилите. Те са много, също толкова досадни, колкото вампирите. Ходят ни из краката и понякога се спъваме в тях. Имаме някои обществени места, в които се събираме, за да обсъждаме финни стратегии за това как да се отървем от двата вида, зависи кой ни дразни повече. Един вампир ония ден супер много ме издразни, защото изяде тъща ми, снаха ми и брат ми. И измислих следния метод. Хванах един крокодил, разтворих му устата много широко и му изкрещях в гърлото да изяде вампира. Така получихме директен контакт. Докоснахме душите си, той ме разбра. Показах му снимка на вампира. Той го видя, разпозна го и тръгна да го гони. При което аз на плажа бях, си очертах удобно място, за да гледам какво се случва. Двете животни започнаха да поистват един за друг. И изведнъж, о чудо, на плажа се бяха събрали повече крокодили, отколкото беше вампира. Дойдоха и размелиха.
черва и кръв галят на очи